И така, здравейте! Докато зареди играта, ще има малък лаг. Но знам, че не съм снимал и с цял месец, може би вече. Преместих от старата ми къща, който е гледал миналия ми клип. Знаех, че съм бил в друга къща, с други айтеми и други неща. И най-вече друг скин. Ето. Така. Сега съм в ето тази къщурка. Миналата я продадох за 50 000. А тази я купих за... тази я купих за 50 000. Ето как изглежда отвън. Ето такова. Това представлява. Това е нещо като малко входче, нали? Има 2 честа, 3 листа, не знам, в които не мога да пипам, защото другия собственик си ги е привейтнал и не става, нали? Сещате се. Ето. Това е горния етаж. Има малък лаг, знам, докато F3. Значи играеме на колко FPS. Окей, се гледаха, бе. 3 FPS. Добре, сега ще го оправиме. Стройки. Хайде да играем на трудно, може би ще видите. Стройките на груповата игра. Цветове, интернет линкове, запитвам така, PX, така мащаб. Така, покажи на тато, да, готово. Къде са видео настройките. 120 FPS, така. 200 и приходенето ми е изключено, разширено OpenGL. Така. Ами докато заредиш, даже дай да ще ги увеличим до край. Така. Да, ще има малък лаг, докато зареди целия ми компютър. Така, тук ще приберем лицензите. Ами да, общо взето това ми е къщата. Чакайте нещо да проверя. Да, добре. Добре. Връщане към играта. Ами да, сега може да излезнем от нея и... Опс. И да се разходи. Да, старата ми къща беше много бъгава, много тъпа, според мен. Тази къща тук повече ме кефи, нали? Ами да, готина е къщата ми лично си ме кефи. Така имаме храна, пилета и... Добре, сега може да напишем Survival. Ето. Да, ето, значи в честа имам, в Ender честа, защото тук има Ender честа.
Имам една кирка с късмет и ефективност, тук е същата, нали? Ефектив така. Имам малко обсидиан, сияен камък и 2 тъпи брони. И магмен крем има, пламенен прах имаме. Това не знам откъде го бях взимал, но важното е, че го има. Така. Сега тръгваме право напред. И ето един желаещ да бъде умно. Опси. Кръв. Да, тук трябва да изчакаме чинковете за ред. Тук още не може млатиме. Нали, но не ми пука за него. Ето виждате как постепенно лага се оправя. Но и компютъра ми е натоварен и затова, докато заради играта 10-15 минути, 10 минути сигурно, не, 5 минути, 5 минути ще трябва да такова да ми загрее компютъра. Елате на PvP клетка, не искам. Да, може да ходим на LARPsg. Да, ето. Това също е интересно. Welcome Hunger Games. Кликнете да join арената. И ето ни сега. Чисто е сега. Елате на новия ресторант Тъпла се всички. Ало. LARP. Сега. Елате. What the fuck, нещо ми се гърва тъпя компец. Че сега ще запишеме сега лев. Така. За да започне игра, трябва да напишете хъг. Ако играете с диамантени брони, ще бъдете жайл. За да започнете игра, трябва да напишете хъг. Приятна игра от другата страна, какво пише. Да, тук има нещо. И аз не знам какво. Ender Chest. Затова така се върти. Добре, излизам от тук. Home. Сега ще отворим един от честовете да разгледам. И клипа. Ето виждате колко много неща имам. Примерно отваряме този. Ето виждате. Така всички мечове с едно и също 10,85. Казваме си с 13 цяло нещо. Той е 10,75. Кой е с 13 цяло нещо. Някъде бе видял с 13 цяло нещо. Ето го. 13 цяло нещо. 5 щити, моите 5 щити атака. 5 щити, 5 щити, 5 щити.